Община Царево продължава приоритетно възстановяването на инфраструктурата, пострадала по време на бедствието през септември миналата година. Голяма част от засегнатите обекти ще бъдат възстановени до началото на туристическия сезон. В това увери кметът на Морската община Марин Киров по време на последното заседание на Общинския съвет. Стана ясно и как ще бъдат разпределени средствата от дарителските сметки на Община Царево. Темата за възстановяване от бедствието безспорно интересува местните жители от всички населени места. В обиколките, които правим сега във връзка с приемането на бюджета, въпросите наистина са свързани с възстановяването на големите инфраструктурни обекти, като мостовете и язовирите, и с разпределението на дарителската сметка. По дарителската сметка са постъпили 400 000 лева. За да е прозрачно и справедливо разпределението, сме създали механизъм, преди са правила и комисия, която да обследва всички адреси, всяко имущество, за което се твърди, че е увредено или погинало, за да може правилно да бъдат обезщетени местните жители. Отваряме една скоба, ще има възможност да бъдат обезщетени местен бизнес, но тук говорим изцяло за малък и среден бизнес. Бяха спекулация темите, че ще се обезщетяват хотели, големи хотелски вериги. Единственият бизнес, който ще бъде обезщетен, е малък и среден бизнес от територията на град Царево. Надявам се на следваща сесия или до края на февруари максимум да бъдат приети тези средства, да бъдат разпределени към хората. Както казах и в зала, всеки дарител го е направил от емоция, от това, което се случи като бедствие. Дължим уважение към тези хора, които са отделили средства от себе си, и затова трябва да ги разпределим правилно към пострадалите. По отношение на големите инфраструктурни обекти, двата язовира в село Лозенец и трите градски моста са възложени директно от бившия кмет инженер Георги Лапчев на фирми-изпълнители. Техните договори са в сила, изпълняват се, ние контролираме това изпълнение. В момента тече проектиране на съоръженията и всеки момент ще започне съгласуване в институциите. Двата язовира в село Лозенец се почистват, за да започнат същинските строителни дейности. На 25 януари ще стартира и почистването на трите градски моста. Ще направим всичко възможно, пресирайки максимално сроковете, които са по договор, до края на месец юни да имаме функциониращ мост към квартал Василико и да бъдат готови другите мостове. В петък, 26 януари от 13 часа, ще има обществено обсъждане за бюджет 2024. Публичният дебат ще се проведе в залата на читалището. Кметът покани всички заинтересовани страни да присъстват и да дадат своите идеи и препоръки за финансовата рамка.